Здравейте, бихте ли ми се представили? Здравейте, казвам се Пролет Цветанова, библиотекар на Софийската математическа гимназия и председател на Националната секция на училищните библиотекари към Българската библиотечна асоциация. Каква е дейността на секцията? С две думи, секцията се занимава с проблемите на училищните библиотеки и училищните библиотекари в София и страната. А тези проблеми, уви, никак не са малко, най-общо казано липса на финансиране, липса на разбиране към работата на училищните библиотекари и ползването им за всякакви други дейности, без да се разбира, че те са необходими на учениците и на преподавателите през целия работен момент. Благодаря ви много! Здравейте! До мен е Юлия Янева, училищен библиотекар в професионална гимназия по транспорт и енергетика Хенри Форд, но е работила и като библиотекар и в други институции. Здравейте! Каква е разликата в обслужването на ученици в различните библиотеки? Разликата е доста голяма, предвид на профила на училището, в което в момента работя. Тук са много сериозни деца с разностранни интереси. Имаме паралелки за механици на летателни, на електромобили, паралелки, хладилна техника. Както сама разбирате от изброяването на паралелките, на част от паралелките, това е доста сериозен профил на млади хора, които ще градат бъдещето на нашата страна. Разбира се, те имат много сериозни интереси, които сме длъжни да задоволяваме с литературата, която поддържаме в нашата библиотека. А предишната ми работа беше с деца от 1 до 8 клас. Там са още те първо създават навици за посещение на библиотеките, на пребиваване в библиотеките. Разказваме доста по-подробно как, какво се случва в чудото наречено библиотека, за какво иде реч, докато тук, в сегашното ми работно място, нещата са далеч по-сериозни, работа с едни много осъзнати, много сериозни млади хора, които изискват самата аз, като специалист, да съм доста на високо ниво и доста добре подготвена. Благодаря ви! Здравейте! Бихте ли ни се представили? Здравейте! Казвам се Антонет Юрданова, аз съм училищен библиотекар в две училища в град Попово, област Търговище. Едното е основно училище Любен Каравелов и профилирана гимназия Христо Ботев. Работя с ученици от 1 до 12 клас, учители, родители и така вече 30 години съм посветена на професията на училищния библиотекар. Като училищен библиотекар, според вас, каква е ролята на училищната библиотека? Ролята на училищната библиотека, мила моя, е много голяма. Знаеш ли, във всяка една детска стая в къщи, вие си имате книги, като в моята детска стая имаш. И в твоята сигурно, и в вашите детски стаи ученици също е имало и има книги. Книги има обаче и в една друга стая, да кажем в хола, една голяма библиотека. Най-хубавите ли книги обаче и твоите най-хубави книги са там до теб, на една ръка разстояние. Училищната библиотека е точно това. Това е детската стая на голямата библиотека. Защото вие имате 10 минути или 15 минути имате междучасие и в това междучасие училищната библиотека е най-близо оня раф в твоята детска стая и в твоята младежка стая, да протегнеш ръка и да си вземеш книгата, която ти трябва. Училищната библиотека създава читатели. И там, където няма училищна библиотека, за съжаление, много трудно се случват нещата. Защото читателя се създава много бавно, с много внимание, последователно и иска много време. Стъпка по стъпка, когато влязат учениците при мен в библиотеката, първи клас, после втори, трети, ние се запознаваме, предлагам нови книги и още, докато те в 12 клас вече знаят, що е то библиотека.
къде да отидат, какво да правят, как да търсят информация. Едно изключително важно умение в този много информиран свят, в който живеем. Как да намерят своята информация точна, вярна и как да я ползват към учета. Какво е училищната библиотека? Училищната библиотека за мен на първо място е дух. Това е среща на книгите с читателите, това е среща на читателя с книгите, това е срещи и събития с писатели, това е изследователска работа, това е място за учене, място за самообразование, даже място за почивка. Училищната библиотека е много неща и пак казвам, всичко това е събрано. За мен тя е дух. Там, където няма работеща училищна библиотека или тя работи и е отворена за своите читатели само 2 часа в седмицата, се губи оня дух, няма ги тези събития, няма и онази вътрешна енергия, която ни събира, няма го онова вдишване, като влезеш ти в библиотеката, във вашето училище влизаш, вдишваш и усещаш аромата на книгите. Не, библиотека, която работи само 2 часа или е напълно затворена, могат да махнат табелката библиотека на вратата, да напишат склад с книги и да се дойдат нещата, такива каквито са. Можете ли да ни разкажете нещо за извънкласните дейности? Извънкласните дейности в библиотеката са свързани естествено с книгите. Книгите обаче са ни отправна точка за изследователска работа. В повечето училищни библиотеки има читателски клубове. Говорим за книги, обсъждаме теми в книги. И пак казах, те са ни отправна точка, за да правим по-нататъчни изследвания. Много родители идват при мен като участници в нашите извънкласни дейности, в моя читателски клуб. Така, регионалните библиотеки също са ни в фокус, защото това, което може да покаже училищната библиотека, не е цялото лице на библиотеката като културна институция. Те трябва да знаят какво е регионална библиотека или читалищна, колко е малък град. Да, имаме и читалищна библиотека, така че трябва да работим заедно в тази посока, като, пак казвам, двигателя е училищната библиотека, за да може тя да запали и да покаже на своите малки читатели всичките онези богатства, които крият библиотеките, обществени, регионалните големи библиотеки, университетските, вие ще бъдете студенти всички. Така че трябва да знаете и където отидете, първото нещо е да се открие библиотеката и да станете нейни читатели и да се ползват онези богатства, които книгите ни дават. Благодаря ви!